Сен-Дени е северно предградие на Париж, което през последните 2 десетилетия е обект на все повече проекти за ревитализация. Въпреки това, близо една трета от населението живее под прага на бедността и все още са изявени проблемите с кражби и насилие. Градоустройственото планиране и градския дизайн са от изключителна важност за справянето с социалните проблеми на района. За основа на градоустройствената концепция на проекта са заимствани принципите на Ян Гейл и Джейн Джейкъбс за благотворна среда и създаване на устойчиво общество. Зоната на постиндустриалния обект Queenette Enterprise се намира в непосредствена близост до река Сена. Чрез допълнение на комуникационната система се осъществява органична връзка от имота и обектите му с ключови места на Сен-Дени. Предложен е нов пешеходен маршрут, обвързващ център на града с крайбрежието на реката. Обособяват се зони, социални центрове с разнообразно предназначение, с пряк достъп и визуална връзка помежду им. Те осигуряват социална ангажираност и перманентна виталност на средата. Заварените природни и антропогенни фактори определят обемно-пространственото решение, начина и характера на застрояването. С оглед подобряване на екологичните характеристики, паркирането е решено надземно посредством зелени паркинги. Преобладава жилищната функция, съчетана с обществени дейности, ситуирани в активните зони на квартала. Цялостното градоустройствено решение осигурява устойчива среда на парково-жилищния комплекс, изпълняваща всички фактори за добър живот и развитие. Адаптирането на сградите културно наследство към съвременните нужди преустройва складовете в покрит базар, основен център на квартала, а Мезон Коние в музей и ресторант. Предлага се изграждането на образователен комплекс, съставен от училище, детска градина и развлекателен център, достъпен и за жителите на квартала. Предложени са 9 типа жилищни единици, насочени към различни целеви групи, комбинират се в 10 сгради с единен образ, който хармонично се вписва в средата и удовлетворяват идеята за мултикомфортна среда на живота. Разработена е динамична фасадна система от ротиращи се елементи с възможност за индивидуална конфигурация, осигуряваща до над 90% слънцезащита по слънчените фасади. Топлинният комфорт се гарантира с премахването на термомостовете, приложена е система за контактна фасада ATX и суперизолация от минерална вата от Изовер, както и висококачествен троен стъклопакет от Saint-Gobain Glass. Термалният комфорт е част от стратегията за захранване на комплекса с възобновяеми енергийни източници, включваща използването на слънчевата енергия, на геотермална енергия, събиране на дъждовната вода. Качеството на въздуха в помещенията се дължи на ефективния въздухообмен, осигурен чрез механична и естествена вентилация и въздухоплътността на сградната обвивка. Приложени са материали на Изовер, Ригипс и Вебер. Добрата акустична среда се постига чрез успешно звукоизолиране на преградните елементи и техническите инсталации. За акустичния комфорт допринася и фасадната обвивка, с действието си като шумоотблъскваща бариера. Отново са използвани материали на Saint-Gobain. Визуалният комфорт се състои от доброто осветяване на помещенията, приложени са висококачествени стъкла, интериорните бои на Вебер спомагат доброто възприятие на помещенията, а фасадата подобрява инсолационния контрол. Стратегията за пожаробезопасност включва използването на висок клас негорими материали и минимални пътища за евакуация. Приложени са сертифицирани детайли с доказани физични характеристики. Всички сгради попадат в най-високия клас енергийна ефективност, а в комбинация с алтернативните енергийни източници се превръщат в потенциални сгради с нулево енергийно потребление.